Възел фулкарбон към карабина. Прекарвам един път през ухото. Прекарвам още един път през ухото. Така, само че тук ще обърна, защото така ми е по-удобно. Получава се една примка, която я задържаме. Свободния край го въртим около основното два пъти. Един път, два пъти. След като сме завъртяли два пъти, свободния край минава отдолу през двете уши. Ето. През двете уши. И след това през това ухо, което се е получило, връщаме пак края. Де факто трябва да се получи това. И от тук нататък, с леко предърпване на двата края, стягане. Ето е възел ползвам аз. Страва карабинката. Това е възел ползвам аз, фулкарбон към карабинка.